Център за правата на децата бе открит във Враца. В него ще работят експерти, ангажирани с това да подкрепят деца в риск. За целта вече са назначени социален работник, психолог и адвокат. Основните задачи, по които ще работи екипът на центъра, са информиране, превенция и консултиране на деца и техните родители с цел да се гарантира спазването на правата им. В рамките на услугата ще се предоставят консултации, индивидуална и групова подкрепа за деца и семейства в сферата на социално-психологическата, здравна и образователна подкрепа. Много съм щастлива, че този център отвори тук врати, защото има нужда от него и има сега в момента се работи по промяна на законите, които са за правосъдието за деца и в крайна сметка търсения резултат от нас е да престанем да приемаме децата като извършители на престъпления, а да ги приемаме като деца в риск, защото това са деца, които наистина се нуждаят от подкрепа. Важното е да се работи всички заедно, да работи сътрудничество за децата и нали, за спазване на техните права. И тази дума превенция, която казахме, е много важна и може би най-важната. Така че на хората, които са тук, които са в центъра като работници, мисля, че ще се справят и мога да пожелая успех. Центърът ще оказва огромна подкрепа не само на децата, но и на техните родители. Ние ще работим с деца, които наистина може би не са отличниците в училище, не са тези, които бихте снимали и интервюирали, но ние ще търсим златото, ще търсим техния талант, ще търсим техния ресурс, за да можем да им помогнем, ако те са сбъркали, да тръгнат добър път, да намерим техните перспективи. Децата трябва да бъдат научени освен на правата и на задълженията им, категоричен бе по време на откриването на центъра кмета на Враца Калин Каменов. Смятам, че в един подобен център, в който работят добро обучени и квалифицирани специалисти, може да помогнем за това, разбирайки правата, да реализираме и задълженията, за да има както качество на превенция, така и добра и ефективна работа с децата, които имат нужда от подкрепа, съдействие и работа с тях. Няма невъзможни неща, не веднъж сме го доказвали и аз смятам, че може да го покажем и тук във Враца. За което ви благодаря за това, че заедно успяхме да направим така, че центъра да твори врати във Враца и се надявам да бъде действащ, функциониращ и работещ център като услуга, която наистина да подкрепя децата на Враца. Центърът за правата на децата в община Враца се разкрива с финансовата подкрепа на Национална мрежа за децата по проект Развиване на центрове за права на деца в конфликт и в контакт с закона, финансиран от фондация Велукс. В рамките на услугата ще се предоставят консултации, индивидуална и групова подкрепа за деца и семейства в сферата на социално-психологическата, здравна и образователна подкрепа. Основен акцент е поставен върху работата с деца, които са в контакт с закона, жертви на престъпления и или извършители на противообществени прояви.